карах луксозния. Той не може да избира и затова реши, че... Ами, мисля, че добре ми пасна. Отива ми, наистина, аз също се подадах в един момент на този комплект, защото ти като седнеш в този лукс и като написнеш... Защо не седна в ладата, бе, Краси? Аз съм карал Лада Самара на баща ми, така че знам, виждал съм, карал съм и сега си карам също една непретенциозна кола, която също обикалям и търся. Така че исках просто този път да видя как е в лукс. Добре, експеримент, Лада и черен джип, къде се опитахте да спрете? Мощен джип, ами спряхме където по принцип трудно се спира. Първо спряхме пред някои заведения от уските заведения, където не можеш да си намериш места, когато в петък и събота вечерта. След това отидохме и пред институциите. Дори без да искам спрях на мястото на Йорданка Фандакова. Сега ще... Да видим какво се случва тогава. Целта на нашия експеримент тази седмица е да проверим дали в България все още посрещат по колата. За тази цел първо ще се разходим по софийските институции и заведения с ето това луксозно возило 4x4, а след това ще минем по същите места с гордостта на святското автомобилостроене Лада 2107. Отиваме да хапнем в едно от най-нашумелите летни заведения в София. За мощният ни джип няма никакъв проблем да спре пред входа. Въпреки голямата навалица, и Ладата има своето място на паркинг. След вечера се пренасяме в луксозен бар в център. Добър вечер. Дали има за паркиране? Може да ми оставите ключа? Добър вечер, ще има места? Аз тази кола, честно ти кажа, така ме тук хвата, че ще пуска да си види. В този случай дефектът се превръща в ефект и Ладата е настанена между коли с стотици хиляди евро. Традицията повелява в малките часове на нощта да отидем на чао. С един приятели ще дойдем тук. Може ли да паркираме тук? Може, ама не знаеш за кой пазим тия места. Да почерпвам нещо. Ага, колко е тук? Фути от сърце. Тук може обаче, отпред искам да паркирам. Точно отпред, да. Ако искаш и вътре ще я вкарам, ама трябва да почерпиш момчето. Ясно, да. Той затова седи цел вечер. 10 лева. Става, вътре ще я вкарам. Направо тук някакъв може да паркираме, тъй като чакаме някакви хора или? Тук не може, така ли? Джипът ще паркира централно срещу дребен рушвет, но Ладата е отпратена безцеремонно. На следващия ден имаме работа в Столична община. За секунда само до общината. Тук. Така ли? Това на Фандакова ли е това? Извиняйте. Преместват ни само едно място назад и няма проблем да оставим пред входа. Но дали ще е така за съветски автомобил? Аз тук не мога нищо да спра. Но аз съм вътре за малко в общината. Добре, за много малко съм. Имам среща с господин Георгиев вътре. Добре, звънал съм на господин Георгиев, ако може само за нещо да спра. Минута само да оставим документ тук на деловодството с наказани, че ще остане и излизаме. Минута. За джипа се освободи служебно място, но колегите с Ладата бяха пратени да паркират в страните. Имам сега с господин Николов за малко съм тук, ако може за малко да остана колата. А тук няма как да паркирам, така? Подобен автомобил съвсем естествено ни посрещат топло в централен столичен хотел. Добър ден. Ето ли да почне там, с хотела сте, вероятно? Да, имаме среща тук. Къде казвате? На местото наведе, да. Посетителите с Ладата са посрещнати с недоверие. Здравейте. Аз тук сте. Ако може някой да сложи някъде колата, където е удобно. Стой, господин Никол. Този хотел. Стая ли имате? Не, аз нямам. Аз имам просто среща с него, да. Въпреки всичко, служителят се извършва
добросъвестно задължението. Нахлуваме безцеремонно с лъскавата лимузина в служебния паркинг на Министерството на икономиката. Представете, спряли сме тук с черния джип. Чакаме един човек тук от Министерството. Колко време може да почакаме? Как е положението? Знаете ли? Става задърстване. Малко след нас пристига и ладата, която също заема централно място на служебния паркинг. Дай само тук има една спешка, ако мога да остана по... Само за мъничко, просто не завзете рък. Не е толкова зле. Не. Аз очаквах по-зле да са нещата. Може и за ладата. Даже виж как ти се изкепиха на едно място. Тази лада е много специална, купена от Унгария и вътре имаше, видяхте и портрет на Тодор Живков, която много подходящо допълва... Ама ти го сложи портрета или той си беше вътре? Той си беше вътре, собственика не е някакъв фен на покойния ни на тато, а просто допълваше облика на возилото. И много често се снимаха, това тук не се видя, но аз видях, че хората заставиха и се снимаха с ладата. Твой извод какъв е? Да се снима с мен. Ами не се поддаваме толкова вече на този комплекс. Все още в някои институции има така един респект към човека, който идва с лъскавата кола. Те са свикнали там, хората, които пазят местата, са свикнали да ходят хора с лъскави автомобили и така като видят това да малко се стряскат и пред чалготеките също... Има нещо обаче, защото явно има носталгия към това време. Ние сега това си говорихме по време на видеото, като го гледахме, защото очевидно към младата, може би ако отидем с някаква такава наглед кола, която да не се асоциира с... Голф тройка. Да е с соца, примерно, да се асоциира по някакъв начин с новото време. Сигурно ще бъде любопитно. Има симпатия. Да. Определено има симпатия. И очевидно се подават повече на държавните институции, отколкото пред дискотеките. Там може и да те пуснат, въпреки че аз мислех, че е обратното. Не, там явно хората се опитват поне да се отнасят еднакво. Всеки е посетител, всеки е клиент и да не го преценяват по колата. Но не навсякъде. Видяхме, че пред чалга дискотеката определено той това също така каза, че това няма как да спре там тази кола, защото вреди на имиджа на заведението. Докато ние щяхме много добре да си паснем там. Добре, Краси, благодарим ти за този експеримент.